Вие сте с рубриката Code Health препоръчва, където ви представяме проверени продукти. За тази цел днес до мен отново е Деси Славова. Деси? Здравей, Неда! Много ми е приятно отново да сме заедно. На мен също. А днес темата е изключително интересна, защото ще си говорим за водата. Водата. Много важна тема, много интересна и много приятна. Днес ще си говорим по-специално за White Water. Това е бяла вода, която произхожда от един от най-екологично чистите райони в страната – град Долна Баня, който се намира в подножието на най-красивият национален парк Рила. Водата съдържа сребро в себе си по естествен начин и това я прави изключително подходяща за хората, които са привърженици на здравословният начин на живот. Което е много важно и мисля, че трябва да се стремим точно към това. Със сигурност, защото добрата хидратация, всички знаем, е символ и е знак, може да се постави знак за равенство между нея и наистина това да бъдем здрави и да водим здравословен начин на живот. Да, със сигурност. White Water се отличава с своята мекота, благодарение на високото си pH, което е 9,23. Също така, тя е естествена алкална вода, което я прави подходяща за консумация във всяко едно домакинство, като започнем от най-малките до най-големите. Много приятна и полезна. С нещо отличава ли се вкуса на водата? Може би ще пробвам. Пробвай, разбира се. Вкуса на водата е много мек и е подходящ за всекидневна употреба, защото това е важно да се отбележи. Има води, които не се препоръчват за ежедневна консумация, но White Water специално е точно за това и няма никакъв проблем. Говорихме си с теб предварително, че има и легенда свързана с водата, точно с тази вода или с мястото, където се добива. Можеш ли да ни разкажеш нещо повече, защото тя е на цели 8000 години? Да. Легендата е много интересна и е на доста години стара. И тя е такава, че древните траки са открили тайната на бялата вода и нейните специални свойства. Тази легенда гласи, че през едни сребърни находки е преминавала вода и именно заради среброто тя е придобила специални свойства. Това е легенда. Какво ще можеш да ни кажеш за водата? Знаем всички, че 70% от организма ни е вода, че тя ни трябва абсолютно и е необходима за организма и за всички ежедневни дейности. Колкото повече вода консумираме, толкова по-добре за нас. Да, разбира се, приемът на вода е изключително важен, защото тя спомага за добрата работа на нашите бъбреци. Ежедневно ни се повтаря едно така леко досадно твърдение, че трябва да пием повече вода, но защо? Приемът на вода е много важен, за да можем ние да бъдем по-продуктивни, по-концентрирани, да избегнем едно досадно главоболие. Не знам дали знаеш, но има един минимум на прием на вода, който е литър на ден. Литър на ден, не е ли малко? Минимум, това е минимума. Ако приемаме минимум литър вода на ден, мускулите ни ще функционират много по-добре, защото те са изградени и от вода. Ще избегнем също така сухота в очите, главоболие, както споменахме. Водата е много важна за абсолютно всички жизнени процеси, като започнем от приноса на хранителни вещества към клетките до синтеза на протеин. Водата е важна и наистина не трябва да я неглижираме и трябва да приемаме достатъчно количество за нашият организъм. Много често имаме едно неприятно главоболие, което често пъти е от липсата на достатъчно количество вода. Доста елементарно звучи. Много елементарно, не обръщаме внимание. На мен ми се случва, не знам за теб, доста често през деня да забравям да пия вода. Да. А има ли някакво препоръчително количество? Защото различни експерти ни казват 2 литра или 2 литра и половина, други пък обясняват, че не е добре и твърде много вода да се консумира на ден. По принцип е казано, че не е добре да се консумира твърде много вода на ден, но при всеки е строго индивидуално, спрямо нуждите на нашия организъм, но е добре да бъде задължително над литър вода, за да може нашият организъм да функционира по-пълноценно. Водата White Water достига до нас чиста от извора до момента на консумацията. През абсолютно целият процес на бутилиране се правят много микробиологични и химични анализи, за да бъдем сигурни ние каква вода консумираме. Защото е много важно и как се съхранява водата и как се предлага на клиентите, как се съхранява бялата вода, например.
Бялата вода се съхранява по един много добър начин, който по никакъв начин не вреди на нашето здраве и е напълно полезна. Бяла вода препоръчваме на нашите зрители. Много ти благодаря, Деси, за полезната информация. Сега ще си пинем по малко вода и Healthy Morning продължава. Останете с нас!